какво е неврофидбек в такъв приложен вариант и какво за неврофидбека трябва да знае терапевта и да знае пациента. Занимавам се с неврофидбек от 20 години, преподавател съм по метода, правя обучения в България. Здравейте, аз съм Елица. Радвам се, че днес по идея на Аги сме тук, за да покажем наистина от двете страни как се случват доста бързо нещата, какво е неврофидбек. И е много важно и чудесна идея това да се разпространява, този метод да стига до повече родители, до повече педагоги. Неврофидбек е метод, който можем да прилагаме от 4 годишна възраст до късна зрялост. Можем да предлагаме при здрави, както и при смущения или заболявания. При здрави хора ползваме го като метод за саморегулация. Това е метод, който може да ни даде възможност да се опознаем с нашата централна нервна система, с нашия мозък и това какво той прави. Можем да опознаем силните ни страни, да разберем кога той е в внимание, кога той е в напрежение, кога е активен, кога не е активен. При хора с смущения, да започнем от деца, идват при нас в кабинетите деца, които имат проблеми с мотивация, помнене, поведение, училищни проблеми, стигайки чак до спектъра на аутизма. Работиме както с деца говорещи, така и неговорещи и неврофидбек не изключва. При възрастни най-често с смущения идват тези, които са подложени на висок стрес, влизат в депресивни състояния, тревожни състояния, имат проблеми с организация на съня, паметта и вече различни здравословни проблеми, при който също помагаме, например, след мозъчни травми и мозъчни заболявания. Този метод е съпътстващ, допълнителен и може да бъде прилаган едновременно с другите терапии. Вече върху електроди и това е едно от най-важни неща, които трябва да може да прави терапевт. Просто да направи добър монтаж, добро слагане на електроди. За слагане на електроди ни е нужна цялата процедура. Ние трябва да подготвим кожата, да я отмазним, след това с препарат специален да отстраним невидими за очи мъртви остатъци на кожа, електростатично поле и добре да го залепим в подходящо място. Ние това сме го направили. Който пациент трябва да знае за електроди, че това е абсолютно безвредно, защото те са сензори всъщност. Те не са активни електроди, които стимулират повърхността на главата, а те са кабели, които само ще събират информация, сензори, които ще събират информация от централна нервна система. Показваме ви какво виждаме, като сложим тези електроди. Ние виждаме сигнал, в този случай от двуканален монтаж от точки C3, C4. Горе, двете линии, които се появяват, това е потенциал събран от мозъчна активност. Казваме, че това е постсинаптичен сигнал, който главно е свързан с активността, главно, не само, активността на пирамидални неврони в кора. Този сигнал е ЕЕГ. С благодарение на математическа програма и математическа обработка, ние можем да я преработим на компоненти, за да можем да видим в тая сложна вълна как се разпределят различни честоти, а в езика на неврология различни вълни. В този момент, в тази глава, с каква мощност работят отделни честоти. Делта, които виждаме в квадратчето, в диаграмата отдолу, горе отляво, после тета, алфа, СМР, бета 1 и бета 2. Това, което трябва да знае терапевт, как точно да интерпретира този сигнал, който вижда в този прозорец и той какво му говори за моментно състояние на клиента. Се появяват различни събития. Преди малко имахме едно движение, за това се появи една висока вълна.
Другото нещо, което трябва да знае терапевт, който може добре да преанализира какво означават тези участия, да избере добър протокол. Протоколи имаме стандартни, терапевти с опит умеят да създават индивидуални протоколи за определени монтажи или в рамките на монтажа за определени честоти. Този избран протокол е това, което пациент, клиент по време на терапия ще може да види в проста форма на негов така наречен тренингов екран. И топките, които виждаме от дясно, това е информация, която клиента получава за своето моментно състояние тук и сега. Той вижда червена топка, който зад него е информация какво се случва с честотите на внимание. Синя топка за нас СМР. Синя топка какво се случва в честотите, които са свързани с будност. За нас тета, будност, бързо мислене, и жълтата топка, който за нас е бета-2, а за него е информация за възбуда. По време на тренинги той се учи първо да наблюдава, за да може да разпознава три състояния, които се случват едновременно в време. Защото негов мозък в различни области и структури работи постоянно. Тези активности се наслагват между себе си, за да могат да влизат в интеракция. И така, червена топка в цялото това будно състояние ще му показва и той ще се учи първите тренинги да идентифицира какво е точно това умение да възприема. След това синя топка, какво е това честотите някъде около лимбична система да работят в синхрон и правилно спрямо другите вълни, значи той да има контрол, да знае какво се случва с него тук и сега. И жълта топка, който ни показва активност в високи честоти, който за него ще е най-много информация като стремеж, усилие, различни измервания, различна активност в тези вълни. Искаме да имаме спрямо различни ситуации, които се случват или ние извършваме. Обаче, за да можем да разбираме какво се случва с нас, ние трябва да ги разгадаем. В това моментно състояние, колко ми е, какво е точно внимание и какво е, колко ми е будност, колко ми е възбуда. Метод неврофидбек базира на обратната връзка и умение за саморегулация. На връзка да може да задейства, терапевтът трябва да знае какво представлява и какво означава работа с така наречени прагове за пациента сложност на играта. Това дали червена топка е горе или долу, тук задача в тази обратна връзка е да държиме трите топки горе, не съвсем зависи от този, който тренира. Обратната връзка в огромна степен или справяне с обратната връзка, справяне с задача в конкретен терапевтичен прозорец или терапевтичен екран е свързан с това как терапевта поставил прагове. И то той трябва да го направи правилно, за да пациент може да се възползва от тази обратна връзка. Ако тя е прекалено лесна, мозъка ще мързелува и няма да влиза в никаква нова активност. Той просто ще мързелува. Ако задача е прекалено сложна, той също ще мързелува, но ще се отказва от евентуална нова активност. В смисъл, когато тази задача, която поставяме на клиента, не е прекалено лесна и не е прекалено сложна. Когато той вече започне да се справя с тази задача, терапевта трябва да следи и умело, подходящо в време, информирайки клиента да
усложни тази обратна връзка, той да може да се възползва от нея и да натрупва ефект. Защото след разпознаване на активността, той вече минава в режима, когато той целонасочено повлиява активност в мозъка си, умеейки да я идентифицира. Всички неврофидбек системи имат избор на обратните връзки. Има софтуери, които предоставят по-интересни, други по-малко интересни, но те винаги показват едно и също. Променлива на потенциала към увеличаване и намаляване. Тук тази червена топка ще пада спрямо черна черта, който е в диаграма SMR и е 3,2 микроволта. Значи той вижда поведение на червена топка спрямо прага 3,2 или спрямо амплитуда 3,2. Когато тя се увеличава и става по-голяма от 3,2, топка отива нагоре. Когато тя е надолу, под 3,2, топка ще пада надолу.